износ на оръжия за Украина. Да или не? Бих искал да кажа това изявление. В комисията няма нито едно издадено разрешение за износ на оръжие, стоки и технологии с двойна употреба за Украина. За да ми кажете какво знаете по въпроса, но включително и вчера получихме информация за износ на 2 март на бронежилетки и каски, 20 тона от Костинброд, които вече са в Лвов, в Западна Украина. Но в крайна сметка няма смисъл да питам за неща, които са очевидни вече в интернет, ги има навсякъде.